Пах си успах! Яна, какво иска тя? Ало, да, Яна! Здравей, Даяна! Най-накрая се събуди! Знаеш ли, пропусна нещо важно и не касае само нас, а целият отбор! Знам, че пак се успах! Яна, спри да крещиш! Какво става? Даяна, побързай! Чакам те! Хайде! Добре, добре! Сега ще дойда на училище и ще ми разкажеш всичко! О, не! Времето е отвратително! Сега разбирам защо съм се успала! Даяна, какъв флаг да избера? Розов или жълт? Дана, защо не си на училище? Даяна, нали съм болна и мама ме остави да си стоя вкъщи? Ти си си у нас? Дана, всъщност се приготвям за училище, а ти, малък шпионин, по-добре избери прозрачен лак, за да не се сърди мама. Прозрачен ли? Ногтите ми ще са розови. Жули, бладисала ли си си косата? Да, Марусе, харесва ли ти? Наистина ти отива. Патрик, моля те! Можеш ли да носиш по-цветни дрехи? Твоят стил не ми отива. Може, скоро ще се променя коренно. Ай, с дълго ли ще чакаме поръчката? Момчета, и чакайте няколко минути. Нямам 10 ръце, не мога всичко наведнъж. Ние сме готините бейсболисти, винаги трябва да сме първи. Кой си ти? Готин! Леле, какъв купон? Ще чакаме ли дълго? Айс, къде си? Тук ли си? Настя, здравей, много съм зает. Ще ми направиш ли горещ шоколад? А има ли от любимата ми наполеонова торта? Да, само за секунда. Всички ли са получили стипендии? Защо са тук? Къде е Даяна? Нямам търпение, искам да й кажа всичко. О, най-накрая Даяна. Даяна, побързай. Изморих се да бягам. Даяна, ще ти кажа нещо. Кажи какво? Не тук, Даяна. Добре, да отидем в кафенето. Леле, толкова много хора. Защо нашата маса е заета? Даяна, не можем да говорим пред тях. Да отидем в туалетната. Жули, какво каза той? Нищо. О, Даяна. Какво става? Всичко ли е окупирано днес? Ай си, Настя, излезте, моля. Имаме важен разговор. Здравей, виждам, че си се наспала днес. Ай да вървим. Влез, Даяна. Яна, нищо не мога да разбера. Вежди ли те напусна? Би било по-добре, ако Вежди ме напусне. Даяна, друго е. Яна, моля те, кажи ми какво се е случило. Даяна, предадени сме. Ти, аз и дори Настя, която току-що целуна Айс. Всички сме предадени. И кой е този ужасен предател? Чакай, Даяна. Това е Лейла. Лейла ни предаде. О, какъв ужас! Сигурно е излизала с Макс и не е дошла на училище. Даяна, знаеш ли? Лейла ни напусна! Лейла напусна нашия отбор! Какво? Яна, разкажи повече! Даяна, знаеш ли? Пропуснахме толкова много неща заради мажоретките. В нашето училище имаше конкурс по журналистика. Лейла не ни е казала нищо. Участвала е. Спечелила е. Тя е училищният журналист. О, Лейла, не очаквах това от нея. Добре, Яна, не трябва да се предаваме. Никой не е незаменим. Ще направим прослушване. Прослушване ли? Да, Яна, не може да сме само три. А от кого ще избираме? От тези ли? Даяна, виж, приличаш ли ти на мажоретки? Яна, ти глупава ли си? Ще пуснем обява и съм сигурна, че ще има много момичета. Момичета, ще искате ли нещо? Аз имам въпрос. Защо нашата маса е заета? Разбрах. Момичета, ще тренираме ли днес? Настя, днес няма да имаме тренировка, а прослушване. Да, прослушване. В смисъл? Нещо не разбирам.
Момичета, освободете масата. Какво? Това е масата на мажоретките. Добре! Ето, момичета, масата е запазена само за вас. Те да са вип-мажоретки. Костя, хайде, те са знаменитости. Какви знаменитости? Те са си просто мажоретки. Е, нова мажоретка, надяваме се да те намерим. Какво? Вярно ли? Лела напуснала отбора ли? Да, Настя! Боже мой! Скъпа, вярно ли е? Само трили сте сега. Момчета, момичета, нищо не знаех. Ще спре ли да ми е приятелка сега? Лела е предателка. Да, момчета, истина е. Лела ни предаде. Добре, сега сме три, но организираме прослушване и скоро пак ще бъдем четири. Между другото, мак ще излизаш ли с Лела след нейното предателство? Дори не знам. Лейла днес на училище ли е? Не, не. Между другото, дочух, че Лейла ще бъде училищна журналистка. Какво? Тогава няма да излизам с нея. Това означава, че училищният журналист ще започне да пише срещу нас. Момичета, тя знае всичките ни тайни. Сега цялото училище ще знае нашите тайни. Момчета, тя ще каже и за моите тайни. Казахме ти да ни вярваш. О, Даяна, търсихте. Ела в класната стая, трябва да поговоря с теб. Здравейте, учителю Майк! О, не! Даяна, успех! Добре, Вежди, чао! Учителю Майк, здравейте! Знам, днес се успах, но всичко е заради времето. Вали, мокро е, съжалявам! Съобщение! Бъни, мажоретките си търсят ново момиче. Прослушването е днес. Елате и покажете на какво сте способни. Вие може да сте нашата мажоретка. Момичета, това е моят шанс да стана мажоретка. Жаби, защо го четете? Не можете да стигнете до екипа на Бъни. Махайте се, жаби такива. Ти си жаба. Чакайте, кой е напуснал отбора на Бъни? Мисля, че е Лейла. Тя искаше да става журналист. Леле! Жули, дори не се опитвай. Не можеш да стигнеш до отбора. Защо, кученце? Защо да не мога? Съмняваш ли се? Ще стигна до отбора. Жужи, успех ти пожелавам! Бъни са най-добрите! Бъни ще спечелят! Жужа! Даяна, знам времето. Но не бива да закъсняваш за часовете ми. Знам, повече няма да се повтори. Може ли да си ходи сега? Не съм свършил. Ако продължаваш да закъсняваш часовете ми, ще говоря с твоя треньор и ще те изгонят. Упс, разбрах, учителю Майк. Повече няма да закъснявам за часовете ви. Мога ли да тръгвам сега? Да, можеш. Предупредих те. Добре. Даяна, какво каза учителят? Кара ми се, момичета, защото закъснях. Даяна, гледай да не закъсняваш. Е, той каза, че... О, учителю Майк! Момичета, касая се и за вас. Не закъснявайте. Момичета, учителят Майк каза, че ако още веднъж закъсня за часа, му ще ми изключат от мажоретките. Добре, Даяна, да вървим. Имаме прослушване. Да тръгваме. Трябва да се преоблечем. Вярно. Е, момичета, успех в търсенето на новата ни мажорет. Даяна, кога ще изберете? Тези момичета тук не стават. Смайли, остави ни, ние ще се справим. Махай се. И така, момичета, мисля, че вече знаете, че Лела напусна нашият отбор. Затова организирахме прослушване и днес ще изберем нова мажоретка за отбор Бъни. Опитайте се да ни впечатлите, но не мисля, че ще могат. Е, момичета, коя е най-смелата? Вземете помпоните и започвайте. Момичета, аз съм смела. Така че Бъни трябва да ме изберете, защото съм идеална за вашия отбор. Жужа, радваме се, че си толкова самоуверена, но трябва да се бориш за този екип. Никой няма да го получи толкова лесно. Жужи, давай, стискам палци. Ти ще бъдеш мажоретката. Даяна, не! Яна, успокой се! Жужа, благодаря ти! Достатъчно! Трябва да видим и другите момичета. Следващата! Момичета, изберете ме! Няма да съжалявате! Маруся, твой ред е! Хайде, Маруся! Е, Маруся, покажи ни какво можеш! Момичета, Маруся няма да ни пасне с нейните размери. Костюмът е твърде малък. Можем да сменим униформата. Важното е ние да я харесваме. Да, важното е тя да може да направи поне нещо. Момичета, ако ме изберете във вашия мажоретен отбор, ще ви стана гард. Мога да победя всеки. Добре, Маруся, по-малко думи и повече действия.
They got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage, I'm going through something. Марусия, благодаря, стига. Следващата. Марусия, ти си най-добрата, ти си моята мажоретка. Ще съжалявате, че не ме избрахте. Късмет на теб. Жули? Жули, давай, покажи таланта си. Жули, хайде! Жули, давай! Какво правиш тук? Ще участвам в прослушването. Е, мажоретки, готова съм да направя всичко, което искате. Мога да тренирам всеки ден. Мога да науча всичките ви девизи. О, аз съм в шок. Жули, не можеш ли да правиш нищо друго, освен да скачаш? Жули, можеш ли да направиш мост или шпагат? Какво говорите? Какъв шпагат? Аз мога! Аз мога! Аз мога всичко! И мост, и шпагат! Фрокс! Еха! Леле, Костя, твоята блонди е много яка! Хайде, жабче, опитай късмета си, но не мисля, че ще изберат тебе. Жабите са готини! Жабите са страхотни! Ние ще победим! Жабоче, знаеш ли къде се намираш? Тук избираме мажоретки за бъни. Жабо, махай се! Преди да съм станала аз! Аз мога! Вижте, мога всичко! Бъни са готини! Бъни са най-добрите! Бъни ще спечелят! Чакай, Блонди, но ти си в отбора на жабите! Защо искаш да си с Бъни? Момичета, тя ще разкаже на Фрокс всички наши тайни! И така ще ме вземете ли в отбора на Бъни или не? Много искам да бъда Бъни! Не харесвам жабите! Толкова ме срам! Мажоретките бъни си търсят ново момиче. Прослушването е днес. Елай, покажи какво можеш. О, здравей! Къде е прослушването за екипа на бъни? Здравей, горе, но всички момичета са там. Не мисля, че ще изберат теб. Не е твоя работа. Ехе, коя е тя? Откъде? Защо е толкова нахална? Блонди, съжалявам, но не ставаш за отбора на бъни. Не ни трябва джаби. Момичета, щом те не избират Блонди, тогава ще изберат една от нас. Дано изберат мен, дано ме изберат. Дано мен. Здравейте, прослушването още не се провежда. Коя е тя? Таяна, коя е тя? Не знам. Тя е ново момиче. Прослушването не е приключило. Влезте. Фу. Коя си ти? Откъде идваш? Макс, виж, ако това ново момиче стане бъни, ще имаш нова приятелка. Няма да ти липсва Лейла. Момчета, оставете ме на мира, толкова ми е тъжно. Как се казваш? Не разбирам, откъде е? Няма значение. Момичета, имаме нужда от нова мажоретка. Казвам се Челси. Искам да стана мажоретка. Наистина ли, Челси? Искаш ли да станеш мажоретка? Чак, толкова нахална. Момичета, успокойте се. Челси, покажи ни какво можеш. Покажи ни, Челси! Момичета, какво мислите? Ами става! Мисля, че се движи добре, но се нуждае от няколко тренировки, за да се научи. Имаме нужда от нова мажоретка. И така, нека изберем нея. Моля, изберете мен, ще науча всичко. Тя е толкова нахална. Уау, момичета, толкова е уверена. Толкова е нахална? Е, вярно е. Дали ще ми стане приятелка? Макс, стискаме ти палци. И така, избирате ли ме за вашия екип? Ще ви докажа, че мога всичко. Приета си! Да, да, да! Ще ви докажа, че мога! Челси, честито! Честито! Вече си в нашия отбор, Бъни! Момичета, благодаря ви! Мечтата ми се сбъдна! Ами, отивай да се преобличеш! Хайде, давай! Благодаря за участието! Не, момичета! Това шега ли е? Жаба ли ще си остана? Честито! Благодаря, момчета! Челси, имаш ли си гадже? Какво? Макс, не бързай! Приятели, можете ли да повярвате? Имаме нова мажоретка Челси! Можете да ни поздравите! Приятели, дайте палец за това видео, абонирайте се, натиснете камбанката и чакайте новите готини епизоди! Ще се видим пак! Чао!